Точно така. Вашите две очи правилно виждат, че днес отново ще играем играта Monstrum, която не сме играли от толкова много време. И тук сме сами на кораб с едно уникално чудовище. Също са три, обаче едно на всеки път, като играем. Така че ако играта ви хареса и искате още видеа, може да играем даже на VR, на виртуална реалност. Оставете едно харесване на това видео, абонирайте се, станете Haribo и ударете камбаната ви. Пращам нотификация всеки път, като качвам видеа. Може да се вземете Haribo мърч от SundayHabit, линкове за него долу в писанието в коментарите. Но нека започваме с тази игричка, защото няма какво да говоря, човек. Снимали сме някъде около 3-4 видеа. В момента почваме от начало, понеже ми е нов акаунта и ще трябва да минем, така казано, целият този страх отново. Също така, Миши има Instagram профил, може да гледате снимки на Миши, някъде накрая ще го жете, линкове за Instagram профила му и моя, долу в писанието в коментарите. Но нека да започваме. Press F to open door. О, да, чай, боже мой, бяха забрал тази игра колко е страшна. Майко ми, нямам търпение. Тук ни пише Find out where you are, да разберем къде си намираме сега. Събуждаме се в този кораб, малко ще видите, че е кораб. И някакво такова, не знаем какво се случва, че видим, тук имаше някакви предмети. Значи тази игра има абсолютно много предмети. Нещо като грани, ама от едно време. Тази игра е доста по-така старичка от грани, разбира се. Но е просто една класика, която няма как да не играем. Сега тук светнем. Така, я видим нещо пише ли? Да, някакво да атакуваме. Ставаме с фенерче, бум бам бам. И като излизаме тук, вече играта започва. Така че нека да разгледаме. Hold left shift to run. Да бягаме. Да, тук ще изчака стълбите, като видим. Ще изчакайте се още, ние сме готови за там. Сема места, където му и се крием. Тук е някакви такива писма, някакви са ни оставили. Радио, което му и да вземем, мисля, че това беше да, за да извикаме чудовището, някакви такива неща, го примамим. Значи, ако тук ни даде предмети, които са ни полезни, опа, това едва се вижда там. Ако тук ни даде такива предмети, които са ни полезни, че останам сме леко, така казано, предсакани. Майко, това е за хеликоптера, мисля, че Bolt Cutters, ау, мале. В тази игра е много важно да чуваме какво се случва. За сега това не е важно там. Това е просто, тук какво, че как свързваш с това нещо? Там е помпата, това не трябва, тая помпа не трябва. Оу, и тук ни трябва, я да ни някакви предмети, ами. Тук ни трябва това, фюз, който нямаме. Майко мило, не бях готов. Добре, вижте сега, чайте, успокоите се. Схемата е следната, слушайте много внимателно. Мразя игри, които ме преследват, и тук е точно това тази игра. Значи, има стълби пред нас. Той е на 2 метра зад мен. Вече може да ми докосне едната буска на дупито. Трябва да бягаме. Изключително бързо и трябва да цъкам всякакви врати. Добре. Бягай! Бягай твоята кожа! Кракът ти да са щупи. Не, не са чупи, моля се. Task completed, tap. Разберете къде. Тос къде. Не ме интересува. Бягай. Майко мила, като казах, че вече като изляза. Не мога да говоря. Какво се случва? Забравил съм изцяло как се играе тази игра. Тоя сега докъде ще напреследва? Какво ще прави? Не ме интересува, брат. Значи тук има камери. Единствено това помня. Тук има камери, които ако ме видят по някакъв начин, моя животец се тръгва. Клякай, скри се. И тук. Заключихме. Но това не е толкова голям плюс, защото той може да минава през врати, ако не се лъжа. Сега трябват ни много предмети. Не ми трябват такива неща, като някакви писма. Здравейте, аз се казвам еди си как. Аз си заминах на еди си кой ден. Това ме преследва. Май 1977. Майко мило, това е доста отдавна. Чай се, какво трябва да правя? Единият начин, по който избягаме, е хеликоптера. Другото е с една лодка и третото е с една подводница. Хеликоптера иска да му срежем кабелите, да намерим, предполагам, бензин и някакви такива неща и да отключим вратата на хеликоптера. Какво се правеше с The Fiend? Този се казва The Fiend. What the F was that? I need to find way out of here as soon as possible. Да, какво за бога беше това? Трябва да намеря някакъв начин, по който да избягаме от тук възможно най-бързо. Я да отида и откъм. Нещо, което забравя да кажа е, че ако има хора, които имат епилепсия или някакви такива проблеми, да, тази игра или тези видеа по-точно няма да са за вас. Предмети, брат, няма никакви предмети! Сега, слушайте много добре, трябва ми тиксо. Наистина ми е много важно да намеря тиксо. Тук може ли се крия? А да, мога. О, това е найс. Ако намерим тиксо, опа, да, тази камера, стой. Не! Ох, затворих се с камерата.
Не, чай, телефона ми не може да има нотификации. Забавен факт. Преди като играх тази игра, аз бях много добър на нея. Но сега в момента, като не помня кое как, какво беше, аз нямам никаква идея какво се случва тук. Фюз! Добре, добре, това е хубаво. Това е за подводницата обаче, което... Тя сказал, не ми трябва... О, това е метки, което не мога да използвам. Добре, ял съм... Къде то се чехсо? Как да разбера, че е на същия етаж с мен? А тая врата е щупена. Ага. Значи тя е щупена. Тя е щупена и аз не мога... Омага, мисля, че го видях. Мисля, че му видях летящата ръчичка на този маняк. О, да, да, да. Е, тъй като светят лампите, като пресветват по-точно, това значи, че той някъде е наблизо, тъй че аз трябва да си скрия малкото дупенце ето тук. Оу, какво е ти? Опа. Явно това е знакът. Не, че. Не, че. Аз и тук мога да се скрия. О, не! А да, ето го, кашона, влиза, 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 влиза. Да, аз ще пътувам, изпредете ма някъде. Не помня там да е имало камера, това е доста неприятна камера, ако трябва да съм честен. Нека им какво имам, имам болт катърс, които не ми от полза, са батари... Буквално всичките неща, които имам в момента, за някакви начини по които да избягаме, каквото и... Това пак е за подводницата, мисля, че, че е. Това ще го махна. Това е... Sub Headlights? Брат, с подводница да избягаме е изключително отвратително. New Objective. Добре, нека проверим сега. Открихме лодката. Нека им тя какво точно искаш, защото аз не имам тези неща. Значи, Life Raft. О, добре, как съм взел книгата, ето е до мене. Inspect. А, добре, явно трябва да е Inspect на първо, нека. Боже мой. Така, Inspect това мя. Значи, трябва ни Тиксо. Трябва ни... Я видя тук какво искаш това. Трябва ни... Не знам какво ни трябва. Честно казвам, с няма никаква идея, човек. Ресил. Добре, трябва ни Тиксо, трябва ни помпа и да сложим нова верига. Добре, от които ние имаме... Нищо. Значи, това е за хеликоптера, другите две са за подводницата. Единствено, подводницата си още не сме открили, защото не сме ходили там. Сега тук няма едно приятно, ама... А! Добре, успях да вляза. Така, о, чакай! Добре, вижте сега, тя... What? Тук има толкова много човек. Така, това е... Мисля, че за хеликоптера. Нашия избор в момента ще е хеликоптера. Няма как. So, я погледна отново. Значи, какво не искаш за хеликоптера точно? Да ги срежем, имаме го това, да намерим това, мисля, че го имаме. И да отключим. Значи иска ключ. Да намериш ключ в, някаква, в някакъв кораб по-точно. Ми, не е най-хитрото нещо, тъй ти казвам. So, няма да е толкова лесно. Security. Тук не сме идвали. Добре, ще се в security е логично. Да, радио, разбира се. Но също така и да има ключ, който аз не виждам. Аз включа с няма никаква идея как изглежда. Ами добре, нека се движим. Мисля, се опитам да отида. Да отида... Как съм махнал тук сега? Оооо, съм мога да ма сканира това. Чай сега, как се слезал тук? Оооо, трябва да тя поне две нива надолу. Добре, нека пробваме. Това е едно. Това е две. Някъде тук трябва изход. Ей го е, добре, супер. Сега то стука ли? Не знам, никой да снимам. Но, да се опитам един какво ще стане с хеликоптера. Ето ги. Штрак. О, то е твърде шумно, пич. Со, няма как по друг начин да стане. Това са някакви вериги, да държат хеликоптер. Така, това мисля, че е готово. Нека пробвам бензина. Чакай, какво трябва да правя? Това мога да държа и какво го правя? Никва идея си няма. Поне махнахме едното нещо на хеликоптер. Чуто сега връщаме се тук при другото местенце. Ще има две такива места. Я чай да чуем. Чуват се вълни. Добре, светлини нещо да свети тук. Я погледнем. Тос е тук. Тос е тук. Аз трябва буквално да се умитам. Мисля, че това беше той. Не знам дали е някакъв бък от играта, някакъв визуален бък, ама мисля, че беше там. Тос е обикалял навсякъде, човек. Тос е буквално раз... Камерата не успяваме сканира. Което е хубаво. Ако успееш, ще почне да писука и да пищи, да ври... И всичко, всичко да прави, човек, буквално. Сега тук това е изход, тук... О, камера. О, добре, за малко. О, пожарогасител, това мога да го стънна. Чакай. Ще махна и това. Не, ще махна и това. Ще взема това, ще взема и това. Добре, с пожар... Това...
Той някъде тук. Той някъде тук, видях го през стената, как там нещо там, де върши с него, черните облаци са тук. В тая стая няма нищо. Буквално, наврях се в някаква стая, дето нищо полезно няма. Тъй, че сега трябва да се махнем от тук. Някак си, не знам. Господа, ма пази човек, наистина. О, тема камера. А! Ти зади звук. Не знам дали съм го извикал. Не, знам, брат, че спринтерам. А, къде ми? О, изход, о, не. То сме дава майче оттам. Давай, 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 спринт, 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 спринт. На кораб се сам си, брат, някой то спаси. Я видим. Това не, някъде зад мене, брат, не ме е интересува, не мога върхат нещо, но преследва, брат, буквално се чувствам най-оплашен по такъв начин. Нещо като ме преследва, гони като си къде ми вземе жълчето, не мога, просто не мога. Говоря всичко, което ми идва на ум. Дай, бегай, добре, сега. Хубавото е. Хубавото е. Че удобнем в другата част на кораба, което точно тук ми трябва, защото най-вероятно тук някъде ще ключа. Надявам се, че тук бях или дядо. Мисля, че отям най-отдолу да сложа нещата за подводницата. О, аз съм най-отдолу. Добре, къде е подводницата? А, подводницата, добре, здрасти. Не, това не мога да затворя. Добре, чай се. Headlights. Те се слагат тук. Защо? Спри да ми даваш звука, че то смагон не ме интересува в момента, брат. Какво другам? Sub battery. Това съм сигурен, че някъде отива при нея. О, да, сещам се къде. Значи трябва ми фюз, който имам. Слагам го. То с някакъв... Аре, бързо, слагай го! Пъхай го е! Така. То с тук ли? Брат, махни гото и голямото, не мога да половината екран ми закрия. Добре, тук съм безопасен, защото той трябва да се качи по стълбите. Защо? Спри звука. Моля се, не ма гони, не ме интересува. Вече ние тук, моля се, той ще дойде до те там, 100%. Мога се обзложа на 10 лева. Добре, да ги направим 20, да ги направим 50. Аре, моля се. Добре, не, какво? Връщам си баса, вече не е активен баса. Може ли да спре музиката, знаеш какво? Не, не, чай, музиката ще спре по такъв начин. Ето така. Нали? Да, така е по-добре. Со, знам, че е за атмосфера, така казвам. Ама, не искам да им пишете в ухото. Sub battery. Ето тук идва. Давай. Супер. Така, task complete. Сега, удрям един спринт до тук горе. Отварям си набързо книжката. Sub иска fix broken panel. Това трябва да го правя по някакъв начин, обаче... Какво? О, ето го е. Опа! Как е дупито? Мага, ето сме видяли, бе? What? Окей, ами явно ще ударим един спринт. Добре, fix broken panel. Чекай, ооо! Оле, майко, какъв некъс. Аре, не! Не клякай! Ох, майко, удари спринтчето. Не! Добре, стига сте ми плюли в лицето. Забравяй, че ти има такива тръби. Сега, тук отваряй. Оле, оставаш... Не! Отвори! Отвори. Оставаш тук по някакъв начин да е заключено. А, какво става тук? Я погледна набързо тъй. Дай ми ключ. Аре, човек, защо? Ако... Чай, аз тук някъде са скрит. Ай, ма къде са скрит, бре. Ако тук имаше ключ, щеш да е перфектната стаечка, която те сме мерили от нищото. Я да видим. Този го няма. Защо ми лагва по такъв начин? Обективно е, тъй като започне да лаги лека по лека, означава, че то прави някакви неща. Добре, още един фюз. Където ми идва перфектно, тук ще отворя две такива, защото искам да имам местенца, където мога да се крия, че искам да подиша малко. Омага, ето си тук. Не дей! Ако отвориш това, ти не заслужаваш да играеш тази, да си в тази игра. Благодаря ти. Махай се от тук. Виж как мириш някаква лилава миризма. Буквално съцъкнах телефона да видя колко часа. Омага, ето тук пак има камери. Оф, брат, някакво... О, не, то си идва. То си идва, не ме интересува. Засичма. Отвори се! Цика. Аз съм на същото място като преди малко, защото от единия край отидох до другия. И... Да. Какво е ти... А! Болт катърс? Че, какво има по два предмета? Това не го помня да е било така. Явно, те да знам. Сега аз вече съм ги използвал. Аз тук съм бил. О, боже мой, човек, понякога наистина се изумявам. Магави, тук съм бил. Аз... Вече забравям къде съм ходил, какво съм правил. О, не, то си някъде тук. Да, е това пресветна и сега. Да, добре, вижте сега, трябва да се... Да, тук пресветва всичко. Въобще няма останал да гледам дали тук човек не ме интересува. И отново се връщаме тук, където започнахме, защото тук не съм разгледал толкова много неща. Защото той винаги е тук. Това е където започнахме ние. Трябва да им поне едно надолу. О, дъкт тейп! Дай ми го. Yes, way!
Добре, това означава, че ще мога да, да скрия камерите, да я казвам, да не виждат, че минавам. Което ще ми даде леко свободичка, макар че той е лесно да се избягват. Ей, значи, преди като ги знаех етажите, кое, какво, как, къде, лесно беше. Ся. С какво му поправя? С нищото, тук нищо, някак са те стаи, човек. Ау! А! Здрасти. Да, тук иска нещо. Не иска това. Това? Не. Да го светна? Не. Добре, значи ми трябва само един предмет и мисля, че мога да се махам от тук. О, не, то си два. Добре, време е да бягаме. Явно трябва да отивам пак от другата страна, да отивам на горните етажи. О, тук, това са просто някакви средни такива местенци. То се зад мене. Да, то се някъде зад мене, тъй че не ме интересува. Ау, чакай. И тук имаше и това. Може да имам предмет. Моля се. Защото в мен интересува много, като се навирам и тук. Или не? Окей, явно няма предмет и буквално рискувах всичко, което имам за сега. А, има голстик. Ей, давай да си осветете, просто да я къде се навирам. Да, защото аз не знам къде се навирам. Който... Това пак е радио. Защо ми давате радио? И някакви чаши, бе, чуе. Оле, тя не са реални, бе. Вие просто искате аз да страдам. Дайте ми, аз тук съм бил. Добре, значи от тук мога се махна. Извинявам се, че лаги, някакво направя, човек. So, сега отивам още едно нагоре. Тук мисля, че също съм бил. Това е китчен, да, че е прогледна отново. О, не. Някак ще ви кажа толкова шлоп, шлоп, буп, готово. Тук също съм бил. Аз ще си вървя с тиксото. И ако видя... Опа, майко. Куда камерка, е те правим штрап, лоп, лепвам я. Какво е това? Това е запалка? Вот, още едно писмо. Е, здравейте, аз се казвам Гошо и съм на този кораб от много време и не знам какво се случва, виждам някакъв дете лети тук ли лав. Той някъде води ли? Стай! Да, знаете ли какво означава, че като видим стай? Може да има предмети, но тук виждаме едно голямо нищо. Ау, че, тук има не, това не трябва. Още един фенер. Да, разбира се, ще дуа уилдвам в двете ръце, ще имам фенерчета, брат. Да го бия, да го шляпам. Оп, че съм заключил тук. Нещо хубаво, което в момента има. Опа, за малко, на косъм, че. Нещо хубаво в момента, което се случва е, че той не идва. Но обикновено като кажат тези изречения, явно долу мисля, че може се скрим. Да, това беше много яко, обаче не мога гледаме настрани. Но обикновено като кажат това изречение, че той не идва, той след 2 секунди се намира някъде при нас. О, не. Не, ще оправим вас. Така, тук няма... Тук бяхме вече, майко, но... Тук също съм влизал. Добре, сега, има някакви стаи, където не съм ходил. Security... Тук трябва ключ, ама няма. Тук ходи навън. Има ли друга стая, която пропускам? Не, добре, отивам още на ниво нагоре. Така, моквай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бридж. А, тук бяхме. Да, разбира се. Това нещо, как са влизат? Не знам. Не помня. Добре, тук пак сме обиколили всичко. И аз нямам... Ай, как ти? Да. Толкова лесно свършва играта. Това е. Буквално това беше. Нямам сейф, нямам дори време да, в което да реагирам, да изведя там пожарогасител. Това си беше изцяло моя грешка, че не погледнах през стълбите да видя, защото на реминалите пъти така го хващах. Но буквално аз го прегърнах. Толкова много труд за нищо. Явно ще трябва да си погледна старите видеа. И да видя как се играе точно това, защото наистина не се сещам какъв предмет ни оставяше да взема со нещо ключ или отверка или някакви клещи или да знам аз какво трябва да взема. Защото ако знаех, ще я го търся, но това е една от най-добрите игри, които някога съм играл, нали, страшни, защото наистина буквално ме кара да не искам да играя. И точно това ми харесва в нея, човек. Това е, бих казал, 10 от 10 игра, както трябва да се направи страшна. И хубавото е, че Monstrum 2 би трябвало да излезе тази година, не знам кога, но като излезе и на нея ще има някаква поредица. Но това беше видеото на Monstrum
скоро ще се върнем отново. Ако искате да го играем в VR, това мога да го играем на виртуална реалност с очилата, да съм в играта, брат, буквално ще напълня гащите, ще трябва да ги смеем няколко пъти в видеото. Но ако искате още видеа, оставете много харесване на това видео, абонирайте се, станете Haribo и ударете камбаната и пращайте нотификация всеки път, като качвам видеа. Също така, може да вземете Haribo мърч от Sunday Habit, линкове за него долу в описанието в коментарите. Но да, хора, тук ще е това видео. Благодаря, че гледахте. До следващото видео и дождане. Но сега идва време за златните харибота, които ще бъдат списани тук до мен. Така че бърна сега, който е член, който подкрепя профил и искаш да още повече видя. Сега, Monstrum. Игра, която съм снимал на нея преди повече от година. Даже, да, повече от година. Мисля, че 2018-та есента някъде снимах на нея. Да, нещо такова. Лятото, есента, тогава снимах последно видеята. Значи са 2 години. What? Мисля, че тогава, не знам, не помня. Не се върнах при тази игра, защото днес ми беше изключително много страх и ми писна да играя по 2-3 часа да се опитам да избягам, но в момента вече имам повече опит, исках кажа друго, нали, по-големи мандарини и въобще не ме интересува, заради спринтирам навсякъде. Наистина уникална игра, но също така може да последвате Миши, да гледате ни спокойни котешки снимки в Инстаграм, линкове за него Инстаграм и за моя долу в писанието в коментарите. Но да, хора, до тук ще е това видео. Това им беше доста екшен. Скоро не сме играли толкова страшна игра. До тук ще е това видео, хора. Благодаря, че гледахте. До следващото видео и дождане!